Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Връщаме се в залата на Национална спортна академия в София, за да проследим и дербито на този 8-ми кръг от редовния сезон Националната лига по футзал между отборите на Левски София в изцяло син спортен екип и Черноморе Мания в жълто, черно и оранжево. Виждате ги, двата отбора вече са на терена, изведени от двамата серии. Това са Димитрина Милкова и Иво Ценов. Делегат на тази среща е Дойчин Бахов. Надявам се да се получи един истински зрелищен сблъсък между втория във времето класиране и четвъртия, поне на този етап, преди тази среща. Ето и състава на Левски. Номер 12 Тодор Малинов на вратата, 23 Владимир Бахаров с номер 9 Светозар Табаков, 24 Юлиан Спасов, 6 Мирослав Данаджия, 5 Теодор Найденов, 2 Даниел Несторов, 16 другия вратар Павло, 17 Кристиян Дъктев и 13 Христо Николов, треньор Николай Михов. Гостите от Черноморе Мания, от морската ни столица. 21 на вратата Станислав Иванов, 8 Марко Костич, 17 Пламен Стойков капитан, 5 Георги Танев, 10 Петър Радев, 4 Дима Жилчук, 11 Драгомир Младенов и новото попълнение 12 Георги Карагеоргиев, който се присъедини буквално преди броени минути към тима на Милош Тодорович. Наставник на Левски е Николай Михов, а сръбският специалист ще води тима от Варна. Преди броени минути, за тези от вас, които са пропуснали, отборите на УНСС и Варна Сити приключиха при драматично равенство 3-3. И това бе втора точка за варненския тим, който е шампион. Но явно трудно ще защити титлата си, тъй като бе напуснато доста играчи в движение. Припомням, от снощи Черноморе и Русия приключиха при равенство също 3-3, така че много интересни оспорване в бой в Националната лига по футзал. Очаквам сега и тези избраници, които ще стартират този двобой. За Левски това са на вратата с номер 12 вратаря Малинов, капитана Дани Несторов с номер 2, 9 Табаков, номер 24 Юлиан Спасов и 23 Влади Бахаров. За Черноморе Мания виждам, че освен вратаря Станислав Иванов, който е единствен, отново 8 играчи, само 3 резерви, с една повече от вчерашния ден за Милош Тодорович. Дима Жилчук, 4-ти, 12 Карагеоргиев и 8 Марко Костич. Чукте първия серийски сигнал, да си пожелаем едно наистина голямо зрелище тук в залата на НСА между отборите на Левски и Черноморе Мания. Левски след снощния труден успех вече с актив от 11 точки, маняците имат 7. Така че при евентуален успех ще завържат още повече интригата. Първи удар към една от двете врати, капитана на варненци Пламен Стойков стреля в страни от целта. Бахаров към Дани Несторов. Пресират маняците още в самото начало. Такива са изискванията на Милош Тодорович. Голмайсторът на сините Табаков с най-много попадения до момента. Имат проблеми също в синия лагер. Отсъстват от снощния двобой Мартин Стойков, крилото, и Божидар Димитров, един от двата пилота за тима. Но все пак 10 играча на резервната скамейка. Дани Несторов сега, неустаряващия капитан на сините. И се получи тази атака. Отличен пас на Карагеоргиев към Дима Жилчук и украинецът пропуска първата добра възможност за Черноморе Мания. Има възможност да разговаря с него секунди преди началото на двобоя. Каза, че е един от най-големите фенове на Динамо Киев. От школата, където е започнал своята кариера като футболист. Впоследствие преминава към футзала. Така че Дима Жилчук, въпреки че е в оранжево, както играе най-големия враг на Динамо Киев в Украина, Шахтьор Донец, си е заклет привърженик на Динамо Киев. След това леко отклонение се връщаме отново на терена. Юлиан Спасов с номер 24. Висока преса е поискал сръбския специалист и виждаме, че тя влиза в действие. Станислав Иванов сега. Марко Костич. Това бих казал е първата четворка.
Черноморемания. То няма и втора, тъй като само три резерви на пеката. Впоследствие ще виждаме Танев, Радев и Драго Младенов. Много емоционален е Дима Жилчук. Сега капитана Пламен Стойков го успокоява. Със сигурност присъствието на герой Карагеоргиев ще вдигне духа малко на маняците. Има каква форма е играч с номер 12 в оранжев екип. Табаков сега, именно Карагеоргиев пресече това подаване. Пламен Стойков пас към Марко Костич, възможност за сръбския играч. И 1-0 за Черноморе Мания в тази втора минута. Отлично начало за маняците. Марко Костич рядко бележи, но го прави предимно в важни моменти. Заслужимо започнаха по-надъхно, по-мобилизирано и както и в първата среща, гостуващият им от Морската столица повежда в резултата. Да видим как ще завърши обаче матча, което е много по-важно. С настроение играят оранжевите и им се получава поне на този етап. Все още като че ли не са се събудили в играчите в синьо. Дивиня, ще успеят ли играчите от Морската столица да стигнат до втори гол или пък Дани Несторов сега при тази опасна атака може да изравни резултата. Добре затвория гола Станислав Иванов. Нямат опция на вратата заради ангажиментите на Добромир Господинов и Станислав Иванов трябва да бъде много внимателен. Пламен Стойков сега пресече това подаване. Но много добре бе контриран там от Влади Бахаров. Най-високия пак ще повторя играч в родното първенство по футзал. Пламен Стойков много подвижен, много бърз, много силен удар. Спасов сега. Отнята му бе топката от Жълчук. Сблъсък между двамата на страничната линия. Нарушение от страна на играча в синьо. Много близо бе Димитрина Милкова, така че трябва да и се доверим. Също бих казал титулярната първа четворка на Левски на терена. Не си личи обаче по това, което показвах тези първи три минути. Много Жълчук по левия фланг. Дани Несторов много добре с тяло го затвори там. Много емоционален е украинеца и спорен пас. Отново успява в последния момент да отклони топката Пламен Стойков. Да видим на какъв тайминг ще върши смените Милош Тодорович. Те не че са много, но първа смяна и за Левски сега. Влиза Теодор Найденов с номер 5. Почивка за капитана Дани Несторов. Карагеоргиев. Много технично отиграване на Пламен Стойков, но доста силничко за Жълчук, който е много бърз играч. Но в случая топката бе далеч-далеч напред. Табаков не се разбраха тук. Карагеоргиев отново към Табаков, може да стреля. Потърси комбинация, нямаше негов съотборник в тази зона. След вчерашната травма виждаме, че Найденов, играч с номер 5 в синьо, се е възстановил. Сега той играе с топката, но много по-добре застава Пламен Стойков и я отне. Избърза тук. Вратаря на варненци и неточен пас. Влади Бакаров. Нетипично за него, като в последен. В защитата. Всъщност той подсиграваше и включили се в атака тук Теодор Найденов. Много интересна двойка, така ще ви загадна да следите. Персоналния сблъсък между номер 12 и 23. Танев влезе, но
не се включи по най-добрия начин. Бакаров пропусна технично, но не очакваше Табаков. Много грешки. Позагуби се ентусиазма на Черноморемания след първата минута 2, след като се разписа Марко Костич. Тук сега опасно топката профуча покрай нас и събори таблото с нарушенията. Найденов връща назад към вратаря Малинов, който се опитва с дълъг пас в диагонала да намери свой съотборник. Нарушение отново. Изтича вече 5 на минута от началото на двубоя. Черноморемания води с 1-0 на Левски в дербито на този 8-ми кръг от редовния сезон на Националната лига по футзал. Двубоя, който наблюдавате отново пряко единствено в ефира на B1B Action TV. Смяна сега за маняците. Включиха се освен Танев, Радев в предни позиции с номер 10 и Драго Младенов. Почивка за Жълчук, Костич и Пламен Стойков. Отлична техника на Влади Бакаров, но възможно сега за Кара Георгиев, много сила. А трябваше, може би, да заложи на точността. Реши обаче да използва силата на своя удар и сбърка. Много неточно. Смяна и за Левски. В игра се появи Христо Николов, 13. Данаджиев, номер 6. Отново той е с топката. Бавно е темпото. Виждам, че е бинтона на дясната ръка на Кара Георгиев. Предишният двубой пропусна той да се появи в игра. Явно има някакви здравословни проблеми. Това е важен играч за маняците. Преса отново на тима от Варна. Затруднени са там. Сега нарушение. Драго Младенов срещу Данаджиев. Скочка от скамейката на Левски. Не мисля, че беше нещо сериозно. Дани Несторов е най-активен в протестите там. Не се изправя обаче. Данаджиев явно ще се наложи, може би. Не. Мъжко момче, изправи се. Заглезена се държи. Имаше сблъсък между него и Младенов, но не видях да е нещо сериозно. Кара Георгиев сега ще поднови атаката за Черноморемания. В духа на фейерплея върна топката. Отново много здрава преса от страна на тима от морската столица. Трудно изнасят топката сините. Бакаров сега успя да преодолее и отново мощния Радев в оранжево в предни позиции. Също така здравия физически Найденов. Преминим се получава на Левски играта, определено. Христо Николов сега към Данаджиев. Грешен пас на Найденов. Със сигурност не е това най-доброто, които могат двата отбора, но в случая е накъса на играта с нарушения, грешки. Ядоса сега Милош Тодорович от този фаул на Георги Танев. Не нужен и в опасна близост. Дали Влади Бакаров ще изпробва там силата на своя удар или Дани Несторов отива при него. Заучено положение със сигурност. А защо не и директен отстрел?
Грешка обаче тук и възможност за Карагеоргиев сам срещу невероятен пропуск на Георги Карагеоргиев в тази 6-7 минута вече можеше да обрежи втори гол във вратата на сторичани. Втори пропуск за него, явно все още не е напипал игровия ритъм след отсъствието си. Данаджиев сега по лявото крило към Дани Несторов. Отлично се включва, той стреля направо в тялото на вратаря. Станислав Иванов е леко събуждане в редиците на двата отбора. Нищо не се получи след това изпълнение. Отново Костич се завръща. Дима Жилчук отърва се от топката. Буквално. Дани Несторов търси позиция. Обръща фронта на атаката. Макаров технично спета към Данаджиев. Хубав пас сега. Озова се в добра позиция Мирослав Данаджиев, но успя да овладее топката. Беше и трудна за поемане. Пропусна да стреля. Тук малко грубо влиза на кръка на Марко Костич, който продължава да стои на терена. Сега чуваме съдийски сигнал. Ще се изправи Марко Костич, да. Малко по-твърдо бе влизането. Подновена е играта. Сега спокоен Николай Михов, наставник на Левски. Сините много трудно успяха да прекършат съпротивата на варнаците с нощи с 2-1. Все пак трябва да отчетем, че умората, тук се казва думата. Само пред 15-ти на часа отбора на Черноморемане игра на тежък матч с УНСС. Загуби 4-5. Сега е предано мобилизиран да се реваншира. Костич към Пламен Стойков. Чакахме доста по-силен удар от него. Без проблем за вратаря на Левски. Девета минута от началото на този матч между Левски и Черноморемания. Все още резултата е 0-1 с ранния гол на Марко Костич още във втората минута. Жилчук прибори се добре с Табаков. Много добра техника. Виж пилотаж тук на Пламен Стойков и подаването малко по-силничко към Радев, който бегаше по линията. Можеше да влезе малко по-навътре и да стигне тази топка, не се усети. Бахаров към сега избутан бе, точно в центъра на терена. Жилчук тръгна сам срещу Тодор Малинов, който спаси. Избута с тяло съперника си, мощния Радев. Отново Пламен Стойков пресечено само за момент. Табаков. Възможност сега и добра игра в защита. Марко Костич отново подема атака. Радев е вляво от него. Получава и не успя да задържи топката. Измъкна се добре. Първоначално Петър Радев, но два от линията нямаше как да я върне след това. Дани Несторов сега добре е се измъкна от тази ситуация. Пламен Стойков. Сам срещу трима стреля между тях и много силен удар. Спасен от вратаря на Левски. Преполовихме вече това първо по време. Отново Пламен Стойков. Двама на двама са сега. Жилчук хлъзна се тук. Възможно сега и от голнината топката е изчистена след удара на Жилчук. Държи се за главата той, а мисля, че се контузи тук.
Вчера имаше проблеми Найденов и Теодор Найденов. Отново коляното на същото място, доколкото виждам. Но на не е старата травма. Сега да видим пропуск, ето атаката на падането на Найденов. И тук Жълчук. Нямаше вратар, но Влади Бакаров застанал на гол линията. Успя да изчисти, предотврати сигурен гол. Тук, за съжаление, мисля, че травмата е малко по-сериозна. И се превива там Теодор Найденов. Сигурно ще бъде заменен. А сега, естествено, виждаме как Дима Жълчук ще изслуша тирадата на Милош Тодорович, който му обяснява как е трябвало да отиграе по-добре тази ситуация и резултата ще бъде 2-0. Като се върнем на двата пропуска на Карагеоргиев, вече разликата може и да набъмне. Полза на варненския тим. Сериозна е контузията на Найденов. Виждам, че не може и да напусне сам терена. Подкрепен от двама свои съборници, накуцвайки. Има двусемична пауза в шампионата, за да се възстанови по най-добрия начин, но виждам, че не е добро състоянието му. Ще бъде заменен от Даладжиев. Подновена играта. Влади Бакаров към Даладжиев. Юли Христов. Жълчук се опита сега да пресече. Съвсем малко не му стигна подаването. Продължаваме с грешните подавания в двете посоки. Пламен Стойков, пазен персонал от Влади Бакаров. От подаване, които не носят нищо в офанзивен план. Влади Бакаров сега внимаваше вратаря Станислав Иванов. Отличен пас и съвсем малко не достигна на номер 6 в синьо. Костич задържа. Карагеоргиев, Жълчук отново. Права, хубав шут. На номер 13, ако не се лъжа, Христо Николов и има смяна в оранжево. Драго Младенов, номер 11. Мястото на Пламен Стойков. Доста странно отиграване от страна на Юлиан Спасов. Нетипично за него. На Варница сега буквално се отървал топката. Може да насочи там, където има негов съотборник. Без опасности последните няколко минути. Дани Несторов сега. Хубаво реши да изведе Дана Джев, който се бе включил в предни позиции. Не се получи. Карагеоргиев. Много грешки от брак от играч от неговата класа. Сега възможност за шут. Направи го Юли Спасов. Добре затворя гола. Стража на варненци.
12-та минута от началото на тази среща. Маняците продължават да водят с 1-0 при гостуването Сен Левски в залата на Национална спортна академия. Дима Жълчук възможност сега за стрелба. Реши да лъже, избърка. Отново играч в синьо на полето. Няма сериски сигнал. Жълчук. Гредата след удар на Младенов отново. Той ще успеят ли да изчистят? Да. Отново пас към нашия коментаторски пулт. Поредна отлична възможност. Пропиляна този път от играча с номер 11 в оранжево Младенов. Отлична позиция за него. Много останаха тези пропуски на варненския тим. Един дали няма се окажат и решаващи в крайна сметка. Костич. Спечели това на Благмане с Влади Бахаров. Който е очудващо пасивен. Бърз национален играч. Сега обаче добре се намеси играч с номер 23 в синьо. Виждам, че е прав вече Милош Тодорович. Крачи нервно около резервната скамейка. Влади Бахаров сега по дясното крило. Добре се измъкна, ще успее ли да центрира. Прави го шут на Спасов. Ето една добра възможност за Левски, но... Ето да, последва прекъсване. Таймаут за Милош Тодорович. Да видим сега на кого ще излее гнева си. На Драго Младенов. Той пропусна последното положение. Много емоционален сръбски специалист. По-спокойно в синия лагер. Виждате, Николай Михов чертая поредната схема. И капитана Дани Несторов. Нека да видим сега и пропуските. Първо на Кара Георгиев. Тук ударът на Несторов. Шута на Пламен Стойков през трима съперникови играчи. Отново капитана на варненци. И пропуска невероятният тук на Дима Жълчук. Добрата намеса тук на Станислав Иванов. Сега ще видим последния пропуск, който направи Драго Младенов. Не го видяхме. Марко Костич. Влади Бахаров. 7 минути до края на това първо полувреме. Предполагам, че Левски ще засили натиска. Едва ли ще видим много попадения в този такъв здрав и тактически матч. Хитрене. Табаков е принуден и Сладкан далеч в своята половина. Марко Костич сега владее. Няма свободен съотборник. Радев загуби много лесно. Влади Бахаров. Отново Марко Костич. Има възможност да стреля отличен пас към Георги Танев, който се забави, падна на земята и в крайна сметка топката му бе отнета. Кара Георгиев. Успя да поема Дани Несторов. Разгласия между Кара Георгиев и Радев. Постоянно се разменят реплики, което прямо влияе като цяло на... Опитва Кара Георгиев да дава наставления на всички. Преди да го прави обаче, трябва да обърне внимание на собствената си игра, тъй като много грешки ги пусна днес.
подновена играта Влади Бакаров. Минутата е 14-та. Корнер за сините сега. Табаков също се губи, много по-активен бе в снощния успех на сините с 2-1 срещу Варна Сити. Изобщо като състава на Левски има така леко отстъпление всички фронтове и линии. Не знам на какво се дължи. Съмнение с първите кръгове, когато тръгнаха много по-агресивно и стабилно. Хубав удар от въздуха, Дани Нестров, красиво изпълнение, но нямаше да не бе и толкова силно волето на капитана на Левски. Влади Бакаров, поредна атака за Левски. Добре бе пресечен там, Пламен Стойков. Забави се. Карагергиев. Не очакваха много повече от този двобой, като случиш се за дерби. Сега да видим, имаше ли нарушение. Няма такова според двамата съди. Пламен Стойков обаче, благодарение на дългите крайници, отново успя да стигне от топката. Грешен пас на Табаков. Провали добра контра за столичание. 5 минути до края на това първо полувреме. Все още Черноморе мания с крехък аванс от гол срещу Левски. Благодарение на ранното попадение още във втората минута на Марко Костич. Юлиан Спасов. Точно възможност за Карагеоргиев сега. Отличен пас. И Радев най-сетне. В 16-та минута се разписва вратата на Левски. 2-0 за Черноморе мания. И веднага реакция от страна на Николай Михов. Имат на разположение много време сините. Сега капитана, виждате, Дани Нестров. Показва, не се ориентираха добре. В защита и Черноморе мания повежда с 2-0. По-спокоен е вече Милош Тодорович. По-комфортна е преднината. Макар че се убедихте вече, че това гола не са много в футзала. Само преди броени минути унесе се. Сега виждаме повторение на поредния пропуск на Дима Жилчук. Шпагата на вратаря на Левски предотврати наистина с помощта и наградата Тодор Малинов. Още едно попадение в своята врата. Прави впечатление, че залагат на силата, а не на техниката футболисти в завършващи удари, което до момента определено ни носи успех. Дани Нестров сега. След прекъсването да видим какви корекции има. Синия лагер Данаджиев. С номер 6-ти, блокиран от Марко Костич. Много опитен играч в сърбина. Влади Бакаров проби добре. Георгиев обаче добро заставане. Корнер отново за Левски. Табаков. Дани Нестров, който е заобиколен от трима играчи. Да, залага на сигурността. Карагеоргиев. Нямат много чисти ситуации за гол.
Трябва да признаем домакините. Тима от Варна пропусна много повече. И много по-чисти положения. Радев. Кара Георгиев. Отлично плаване. Стойко в движение. Мощен шут на капитана на маняците над вратата. Още една добра атака за Черноморемания. Костич без забавяне към своя вратар. Намери той своя съиграч, но Мишко е да продължи атаката в оранжево. Закъсня Данаджиев. Хубаво се измъкна тук. Пас към Дани Несторов. Отново той и в много важен момент Марко Костич се хвърли самопожертвователно в краката на своя съперник. И отново дългия крак на Пламен Стойков. Играч в оранжево, ако не се лъже Марко Костич, това е на земята. За ръката се държи. Не? Точно за гърдите. Може би при падането на този шпагат е получил някаква травма. Радев напуска на него място Драго Младенов. Жълчук. Дебни в предни позиции. След два пропуска мисля, че е време да се реваншира на своите съборници. Все още им е длъжник. Както и Влади Бахаров. Грешка от Табаков. Много станаха тези грешки. Сега и грешките в оранжево грешат. Дима Жълчук отново чува. Къде е оттам ласкавите думи по своя адрес от страна на Милош Тодорович. Игра се появи номер 13 Христо Николов и бърка веднага. Костич към Пламен Стойков ще стреля той. Да, обаче бе блокиран от Бахаров. Много бърз и подвижен играч с номер 23 в синьо. Две минути и половина до края на тази първа част. Спор между двамата капитани. Сега Дани Несторов и Пламен Стойков за едно странищо хърме, което... Крайна сметка топът е за Левски. Сега няма сигнал. Протестират играчите в оранжево и Милош Тодорович. Тъй като не чуха сигнала, не всички играчи Черноморемания реагираха. Може да стане тук опасно. И оцено сега успокоява сръбския наставник на Черноморемания, който не е съгласен. Много нерви. Дана Джиев сгреши, Стойков върна се обаче сега играча в синьо, поправи грешката си и промужи топката Дани Несторов, но покрай гредата. Неточен пас към Стойков. На приливи и отливи този матч. Определено чакаха много повече. Надявам се да го видим през втората част. Влади Бахаров сега. Добра техника показва. Съвсем малко не му достигна да върне опасно топката пред вратата. Не бърза, естествено. Станислав Иванов. Няма и за къде. Добра предина за неговите им. 2 на 0. И по-малко 2 минути до края на първото полувреме. Силно напред. Много неточно. Както и в предишния двобой, видяхме почти до никъде не могат тези изсипани от вратаря топка пред вратата на съперника. Много рядко се стига до нещо опасно след така започната атака. За спокойствие призовава Милош Тодорович.
Стани Несторов. И отново не точно центриране. Определено, макар и малцината фенове на Левски, които са в залата, няма как да са доволни от това полувреме. Могат много повече играчите в синьо. Доста спорен бе и този пас от негова страна. Последна минута на тази първа част. Ще има възможност някой от двата отбора да стигне до стрелба. Дани Несторов. Пробива между двама. Възможност за Дани Несторов можеше да стреля. Реши да комбинира с Дана Джеф и взе грешното решение. Жилчук се понася по лявото крило. Пламен Стойков, възможно се куше Карагергиев сега да им дали ще стреля. Успял отново да се протегне Пламен Стойков и да предотврати тази опасна контра. Няма нарушение срещу Жълчук и срещу Данаджиев. Два здрави сблъсъка. Драго Младенов сега изненадващо реши да стреля покрай градата. Последна възможност за Левски за това първо полувреме. Тани Несторов. Любимото му се отлявото, което този път ще стреля не към Данаджи. Върна му топката, Гредар и Кошет отново от гол линията и какъв невероятен пропуск за играчите в синьо. Голямо меле. Ще има ли време за още една атака? Не. Прозвуча последния сирийски сигнал. Невероятен пропуск за Левски в последните секунди на това първо полувреме, което завършва при резултат 2-0 за Черноморемания. След кратка пауза отново ще се върнем в залата на НСА, за да проследим и втората част на сблъсъка между тези два тима.